силно отскочи за тази топка и успя да я спечели. Сега Апостол Попов не беше точен при отиграването си. Дембеле натиска Акуаро и това е 1-0 за Левски. Няма нарушение в тази ситуация. Грешка на централните бранители на ЦСКА. Първо Апостол Попов върна топката по изключително нелеп начин. След това и италянеца Акуаро позволи на Гара Дембеле по елементарен начин да му отне и от близка дистанция да разстреля вратаря на червените Иван Караджов. 39-та минута на двобоя. Левски повежда на ЦСКА с 1-0 по падение на Гара Дембеле. Ето още веднъж този гол. Първо много неточната проява на Апостол Попов. След това Дембеле му успя да излъже Акуаро. И така Левски открива резултата в 39-та минута на вечното дерби срещу ЦСКА. Играта ще започне от центъра. Действително получи се малко налеп гол във вратата на армейците. От гледна точка на това, че в срещата и от едната и от другата страна имаше далеч по-добри атаки, но тук много грубата грешка в защитата на ЦСКА доведе до това попадение. Аз дори бих направил една известност. Напред към Димитър Илиев, беше надигран във въздуха от Иво Иванов, след това Гаджев. Малко на посоки, там където трябваше да бъде Журазиньо. Бразилеца бе изостанал.